Време за клане! Ама не, то това ще е малко трудничко, защото... Всеки сам за себе си, с патуаци, с... О, боже, има пистолети. Ношата турбурира, тук приготви се. Стискай зъби. Чакай са, А! Торпоридах та! Не! Убиха ме! Нидейте! Нидейте! Имайте ми уст! Един куршум! Пропуснах го! Пропилях си единствения шанс! Оооо! Ебати хия, дай бати чуро! Не! Ето ме кеме, защото тук е някакво мега забавно! Не се знае какво ще стане. Отскачате като пълни дебили. Ножка! Ножка! Това ще е велико! Колай! Колай! Мале, тук става мърмалат. Гледаш ли си чата? Уш. Фак, фак. Не ми гостилвай! Бра! Колко мраза да ми гостилват! Защо не ме пуска с ножката като хатчет? Не знам кое е по-доброто, но ще се да за това. Хубаво, че има някакви пистолетчета, нищо, че са мизерни. One shot! Пронизаме! Еба ти дълбокото! Усети го! Къде? Някъде в стомаха. Толкова ли много бе? Тъдъм! Тъдъм! Не, не, не! Куц! Оооо! Някакви бати пустащините са тук. Вадиме ножката, ножката! Кръц! Кръц! Га! Гадзем! Ебати! What? Брат, пропусах ли те? Пръв! Аз бях пръв! Боже... Това е толкова гадно и отчаиващо. От тия нощчета простоти няма никакъв смисъл според мене. Е, добре! Той удря умреля и изведнъж мене бумка и умирам. Това е много дебилно. О, спанаме тук при пистолетите. Този път няма да откажа. Трябва да гледам да ваншотвам, защото иначе няма никакъв смисъл от това. Ето така. Аааа, зад мене! Rest in peace. 400 вилера, хайп! Не се бяхме събирали отдавна толкова хора. Мен! Трябва да усетиш ножа ми! Айде умри де! Умри де! Човек, това три пъти го клъцах! През цялото тяло той не умира, седи и ме стреля. Някакъв терминатор, бата. Не! Нидей! Ще те клъцна! Ще те клъцна! Ще те ритна! Ама айде ритни и да го клъцни, да е, какво само го заплашваш? Накрая му отпраха. Еми, то отново закани и накрая така става. Налаво надясно! Е, какво е това? Умрете ме! Човек! Двама ми скачат наведнъж! Еми, така се прави. Дъ! Аз съм вече... Losing streak. Защото играеш сам. Ми то това е всеки сам за себе си тука. Да, ама като играеш приятел, не е точно така. Ама айде де, засили му се де!
Дай му! Дай му! Дропчето! Е, той пръв накъсна. Сега ще умра. Сега ще умра. Добре, ще оживея! Да, ще го убия! Не, ай, доби го! Защо всеки мене цели? Защото ти си ти. 14 кила и съм на трето място. Пак ли ме е? Е, сега взимам пистолета. Взимам и тия пистолетчета. И ей сега! Ще ви дам на вас за душичката. Фум. Ох, това си го попилях. Бум! Не! Не ме ръгай! Как? Кво? Как не те... Как не те убих, бе? О, добре. Как не те оцелих, бе? А, фак! Бягай, бяг... Аааа! Най-накрая ме спряха, най-накрая ме спряха, иначе бях на бати стрика. О, още от тия пистолетчета. Тия са брутални. Не! До тука бях. Чувствам. А, защо? Изведнъж това ми засече. Sad face може би, sad face може би. О, какъв хедшот. Бум. Не, не дейте, не дейте! Пич, аз презареждам. Има и мил за такива като мен. Айде бе, ревенч кил! Е, пропуснах си шанса. Някакви други амуниции? Не, нямам. Лаха! What? Всички умряха. Не, don't try to kill me. И пак по двама бе, пак по двама бе, обаче този път взеха сище. Този път взеха сище. Фак. Тука става великото... Добре, всички се корат, изведнъж мен ме прострелва и умирам. Това ти шанса. Нямам 2 минути. 2 минути. О, много от тия, много от тия. Хайп, мадафака! Ама айде де! С пистолета! И той ме ръгна. Сърцето ми каза умри! И защо си губа амунициите, бе? Това е толкова дебилно. Брадвето! Брадвето! Е добре, не колко пъти трябва с брадвето? Човек! What the fuck, бе? Умри, бе! Оооо! Double kill! Е, такова нещо не бях правил са. Особено с такова. Ей, сега ще умра. Много жестоко умрях. Добре, малко време остава. Надежди няма никакви за първата позиция. Даже ме изместиха от третата. Правях! Ама те ако не ме фокусират по 1000 човека ще е много хубаво. Евала! Не се отчаиваме, имаме 20 секунди. Трябва да ни... Ехе, вече нямаме шанс с 2 кила. Не също си има, ако направим пак дабл кил. Това не става всеки ден обаче. Е, добре! Общо направи дабл кил. Само веднъж. Не, миначе не съм на джейпак.
Гледай, аз убивам и мене директно му убиват след това. И четвърто място с Objective Fail, Run Over and Kill an Enemy using a Vehicle. Какъв Vehicle, бе? Тука няма коли, бе. Добре, се таям.